Ние вече оставихме инсулина и казваме довиждане. Инсулин, бай-бай! Бай-бай, инсулин! Бай-бай, инсулин! Здравейте, ние сме от България. Ние дойдахме за лечение с диабет тип 1, лечението на мезехинната терапия. Благодарение на това нещо, ние спряхме инсулина. Благодарение на доктор Мерич и екипа, ние сме в момента много добре. Направихме първата доза, сега сме вече за втората доза, които са същата болест хора да го направят.